Е футболния ерудит от Мировене, Димитър Пенев. Здравейте, добър вечер, господин Пенев. Христос воскресе! Кое? Христос воскресе, не кое. Отговаря се воистина воскресъл да е. Моля? Може и воскресъл да е. Време нямам да следа израелското първенство. Не, Ало? Да. Имам предвид... Ало? Извинявайте. Станаха ли агнетата? Добре. Да, искам за Гергьовден да взема едно, за Мировене. Да. И едно за армията. Господин Чолаков. А вие искате ли едно? Искате ли едно? Аз съм Трифонов, не съм Чолаков. Слави Трифонов съм. Да, тук съм на гости на Емо Чолаков. Слави Трифонов! Слави Трифонов. Ма той не иска агне. Скъпо му се вижда, да. На 5 лева килото ще го вземете ли? Няма да взимам агне. С голема скрънза, да. Добре. Господин Пенев. Знаеш днес какво ми стана? Да не говорим за агне. Днеска се качва в колата в Мировене и гледам на дясната седалка Мауриньо. Викам, ще взема Зиво Сиромахов един автограф. Добре, дайте да не говорим. Кога се обърнах, той излезнал през задната седалка. Добре, Не, просто исках да споделя какво ми се случи. Дайте да говорим за футбол. Добре, за футбол в България. Добре. За България. Добре, диджей Дамян. Да. Господин Пенев. Да, извиняйте. Да говорим за футбол. За български футбол. Добре. Той много прилича на твоето шоу. И него в Европа не го гледат много. Да. Моля ви се. По това е... Добре, наистина ли българското първенство става негледаемо според вас? Така сте казали. Стана, но все пак да гледаш българско първенство за тебе, Иво Танев, полезно може да бъде. Да си извадиш поука. Например, отборът на папагалчетата Христо Ботев от Пловдив. Канарчетата. Канарчета. Показа срещу ЦСКА-то, че шоу може да се прави и с по-малко хора. Добре, вие как приехте загубата от отпадането от Купата на България? Как го приехте? Плаках. Плакахте? Обаче по-зле от мен бяха съдиите. Плакаха в съблекалнята момчетата, дуспа, червени картони, накрая нищо. Ограбиха им труда. Добре, треньора на ЦСКА Любо Пенев ви е племенник. Не поиска ли съвет от вас той? Не ви ли се обади? Все пак вие сте толкова опитен. Не ви ли попитан какво да прави? Не. Защо? Аз му казах след загубите чичовото, уволнението на вратата чука, а той вика, не ми пука за уволнението е. Важно е да не чукат на вратата банките, за да си искат кредитите. Добре, а феновете как приеха загубата от Ботев? Не знам. С запалянковците на червените говорил още не съм. Да? Все пак те вкъщи бяха си заминали в Етрополе и Ловеч. Добре, вие как приехте по-тежко? Коя загуба приехте по-тежко? Когато ЦСКА отпадна за купата или когато загуби шансове да стане шампион? Кое ви нарани повече? Най-тежко ми беше, когато тази репортерката от BTV-то на културата Ваза Рачева ме спря на магистралата и ме попита как се чувствате в трафика. Лудогорец загуби от Черно море. Дали според вас съм криза Лудогорец? Така ви питам и за други футболни. Да, защо? Между другото, аз на Домуса му звъннах. Казах му, Киро. На кого сте звъннали? На Домуса. Киро Домусчиев се казва. Викам, Киро му викам, Кире. Да стана треньор на Лудохонец. На Лудохонец. Аз трябва само да намеря картата на Рязанград. Какво толкова? Значи тези бразилчетата, двамата кафявите по крилата, моци, боци и няколко мишоци.
Бе, трудно разбират български, аз трудно го говоря. Ще разберем. Това му казах. А дома се вика, вече избрах нов треньор. Шефката на новините на Нова телевизия. Тя ли ще е треньор? Нов. На Лудогорец. Да, на Тя Лудогорец. ще е треньор. Да, шефката, да. Шефката на новините на Нова телевизия. Добре, Лудогорец продължавам. Аз най-вероятно ще взема 8-ма титла, но сякаш така още нямат достатъчно фенове. Това така ли е? Как не? Как е? Фенове има. Така ли? Да, така, да. Да, така. Миналата седмица аз видях един. Влезе фланелка да си купува. Фланелка, попита екип на Лудогорец има ли, а продавалникът каза да. На футболист ли искате или на съдя? Извинявай. Кое е вашето мнение за предстоящата квалификация на националния? Виж какво има. Какво да е? За класификациите на европейската... Квалификациите, не класификациите. Копа, Америка да се класираме можем. Само ако треньорчето нареди Златко Фара в центъра, Камата и Емо Костадинов на крилата и Барбуков бележи напред. Но това е невъзможно, разбирате. Това е невъзможно. Именно да. Именно. А с Петър Хубчев дали се чувате? С Хубчев дали се чувате? Клипвам му понякога по мобифона. Какво правите? Клипвам. По мобифона. Не клитвам, а кликвам. Аз Клитвам идва от друго това. Клипвам. Кликвате. Да. По мобифоня и той ме набира. Вчера ми каза: Чичо Митко! Нова работа си намерих си. Питам: каква? А той каза: треньор на Левски. Викам: не ми се хвали. Това е сезонна работа. Добре, като казахте Левски, последен съвет. Как може да се оправи Левски? Съвет за момчетата от Гара Подуен аз отдавна дадох. Казах им, за да успеете, трябва да махнете Валери Божидаров от отбора. Божинов. Божинов. Те ме питаха: защо? Викам: гледайте какво става. Манастирец Сити го махна, взе 3 титли на Англия. Старата госпожа го махна, 8 титли на Италия поред. Николета Лозанова го махна, 80 човека поред.